Там или към теб? Хубаво е да, може да има и напред. Навсякъде трябва да бъде, но ако искате, пробвайте само на него да маркираме, да се съберете малко, да се да да ставите до облака, и са нагоре оставане. 5, 6, 7, 8, раз. Значи правя 5, 6, 7, 8, раз. 5, 6, 7, 8, раз. Така, окей? 5, 6, 7, 8, раз. 7, 8, раз. 5, 6, 7, 8, раз. Само това е как е лего. Добре, ако искате, ако не сте се уморили, Много добре, да, най-добре. ако има такова, ако имаше по-хубав фонд, ще стане.